Днес ще ви представя много хубава каравана, Каравелер. 5 метра е дълга, 2000-та година. Нов внос с документи за регистрация. Хубава семейна каравана, подходяща за тегляне, за активно тегляне, понеже е доста лекичка. Накратко, предната част е спалня. Тук може да се минава. Штори и комарници. И може да се отдели с штора спалното помещение на мама и тати, на тати и тати, на мама и на мама. Който както реши. По средата е кът за хранене. Масата слиза надолу. Става хубаво легло за двама души. Кухненския шкаф е с котлони. Комбиниран хладилник, мивка. Печка за отопление има две. Едната е на ток и едната е на газ. До вратата е детската стая, двоетажни легалца с штора да се отдели. Имаме и мокро помещение с химическа тоалетна. Караваната разполага и с форсълт. Цената, на която я предлагаме, е 10 600 лева. Заповядайте на паркинга ни в София и ако е вашата, я отмъквайте.